Всичко това, което тя се нуждае, се нарича любов. Не от ритници, не от шамари, а от любов. Илия, Словото казва да обичаш. Обаче, как ти казвам тук, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я изчисти от водно умиване с Словото, за да я представи на себе си славна църква, без петно или бръчка, или нещо подобно, но да бъде свята и непорочна. Така са длъжни и мъжете да любят жените си, както своите тела. Който люби жена си, люби себе си. Тя вече не е отделно тяло. Тя вече е твоето тяло. Защото в Битие казва така: и мъжът ще остави баща си и майка си и ще се привържи към жена си. И те вече ще бъдат една. С една дума. Вие вече не сте двама души, вие сте един. Амин. Това да благодарим на Господа за всичко това, което вие искахте тази вечер да бъдете обявени от Господа като мъж и жена. Искам да ви кажа, станете сега, вземете тези две свещички. Хайде, пастори, помогни ми малко. Така. Я шафирите излезте отпреди сега. Да. Така. Хайде, запалете ги сега. Така. Дайте ми сега. И така. До сега бяхте две светлини. И от сега нататък няма да бъдете две светлини, но ще бъдете една светлина. Може да запалите тази. И както свети тази свещ, така винаги да бъдете светлина. Където да бъдете, на всяко място, където се намирате, вие сте вече една светлина. Вие не сте две светлини, вие сте една светлина. Затова Господ въведя да бъдете едно. Затова Той възсъчетава. И затова казва, това, което Господ съчетава, никой няма право да разделя. И сега ние ще ги благословим. Тук сме трима пастори. Ще ги благословим. Ще се молим за тях. Ще ги обявим като мъж и жена пред Господа. Айде всички да се справим. Пастор Мишо. Стой тук. Тук чакай. Вари опред, бе. Той хой иска да снима. Ами чахни фотоапарат. Вари опред, бе. Алелуя. Небесни Татко, благодарим Ти, Господи, за всичко. Восхищаваме се на Твоята любов, Боже. Тя е толкова реална тук сега. Тя стопли нашите сърца, Господи. И аз Ти благодаря за това. Ето, Господи, като обичано семейство, ние благославяме, Господи, Илия и Минка в името Исус Христос. Да бъдат в едно Боже. Да слушат винаги Твоя глас. Винаги да са покорни на Твоя глас. Винаги, Господи, там където ги водиш, да ходят. Да не бъде тяхната воля, да бъде Твоята воля, Господи, в тяхния живот. Аз ги благославям като съпруг и съпруга в името на Отца, Сина и Святия Дух. Халелуя, Исус. Амин. Господи, ние знаем